Здравей! Време е за една кратка, сладка история за сън. Днес ще ти разкажа за приключението на Лия и Бънчи. Настани се удобно, отпусни се и затвори спокойно очи. Готово? А сега си представи. В един уютен квартал, където смехът отеква по улиците, а слънцето обагря небето в сиво-златни нюанси, живее малката Лия и нейният верен спътник Бънчи. Лия с дългата си ебаносова коса, големите тъмно-маслинини очи и палавата усмивка е като вихър от енергия. Тя винаги е страшно заета с нещо. Да прелива вода от чаша в чаша, да реди пъзели или блокчета, да разхожда куклите си с количка, да пее безкрайни балади на розовия си микрофон. Въобще около нея винаги ври и кипи, както казва майка й. Бънчи пък е игриво кученце с пухиста бяла козина, вирната опашка и розови уши. Той е много умен. Може да разбере, когато го караш да си донесе играчките или да провери кой се разхожда из двора. Лаят му е по-силен от гръм и когато го упражнява е по-добре да не си наоколо, защото ушите ти ще пищят от радост. Или пък не. Бънчи е постоянен спътник на Лия в игрите и двамата са неразделни. Една слънчева сутрин Лия се надигна от леглото, а очите й блеснаха от вълнение. Хайде да отидем на приключения, Бучи! Така го наричаше галено само тя. Гласът й беше изпълнен с ентусиазъм. Бънчи размаха нетърпелива опашка, а очите му се ококориха от нетърпение. Думите приключение и разходка му бяха от най-любимите. Нямаше нищо по-хубаво от едно добро приключение с малката му стопанка. Лия грабна дрехите си и започна да се облича. Когато стигна до чорапите, забеляза, че единият липсва. Без много да му мисли, се втурна към Бънчи, защото много добре знаеше, че той обича да се забавлява като дъвче по някое чорапче. Лия дръпна ловко чорапа си, а Бънчи започна да джавка от превъзбуда. Лия, какво става пак? Каза майка й. Искаме разходка, отвърна Лия, като намикна заговорнически на пухкавия си приятел. Но навън е мокро, през нощта е валяло. Нали имам бутуши? Разходка! Разходка! Започна да скандира и да подскача Лия, а Бънчи съпровождаше този весел марш с непрестанен оглушителен лай. Добре, ще му сложа каишката и излизаме, съгласи се майка й. Лия и Бънчи започнаха още повече да скачат от нетърпение. Майката сложи каишката на грамогласния пухчо, а Лия нахлузи бутушите си и грабна скутера. Пучи, да вървим! Бънчи се втурна покрай нея, размахвайки яростна опашка, и двамата излетяха като стрели от къщата. Майка й едва успя да извика: Лия, карай по-бавно, не мога да ви настигна. Но двамата вече летяха към парка. Вятърът разрошваше косата на Лия, а въздухът се изпълваше с грамовния лай на Бънчи. Двамата бяха като топла лятна буря в разгара си. Докато хвърчаха към парка, смехът на Лия и джавкането на Бънчи се смесваше с чуроликането на птиците и шумоленето на листата от вятъра. Те се надбягваха по тротуарите. Бънчи се стрелкаше напред със светкавична скорост, а Лия се кикотеше от удоволствие, докато се опитваше да не изостава. Изведнъж приключението им взе неочакван обрат, когато се натъкнаха на тясна пътека, водеща към гората. Очите на Лия се разшириха от вълнение и тя кимна напред. Виж, Бучи, пътека! Възкликна тя, а гласът й беше изпълнен с любопитство. Бънчи джафна в знак на съгласие, а опашката му се размаха яростно, докато се втурваше напред към неизвестното. Когато навлязаха по-навътре в гората, Лия и Бънчи откриха скрита миниатюрна поляна, окъпана в слънчева светлина, където между дърветата се виеше пенливо поточе. Лия застина от възхищение пред гледката, а сърцето й заби от удивление, докато паркираше скутера си на брега. Прекрасно е! Възкликна тя и очите й засияха от вълнение.
Бънчи лаеше в знак на съгласие, а езикът му се въртеше щастливо наляво-надясно. Двамата забелязаха, че нещо пляска в потока. Малка рибка се гамурна във водата. Бънчи скимтя, засили се отдалеч, профуча покрай Лия и с изящен скок цокна в средата на потока, точно където се скри рибката. Това щеше да е просто скок, ако опашката му не беше пернала с крайчеца си скутера и не го повлече във водата. Плясъкът на Бънчи и возилото обля Лия отгоре до долу с вода. О-о! Възкликна Лия и кожата й леко се накокошини, докато студени капчици вода се стичаха по врата й. Бънчи замря. Стоеше неподвижен в средата на потока и гледаше виновно с прибрана опашка. Лия стоеше на брега цялата мокра. Тя гледаше към Бънчи, гледаше към скутера и се чудеше какво да направи. Бънчи сведе глава като извинение. В този момент с мощно пляс една вълна го заля и разтърси. Лия беше скочила във водата и започна да го пръска. Двамата подскачаха и се пръскаха. Лия се смееше, а Бънчи лаеше от удоволствие от водното им приключение. О, Боже! Се чу отчетливо от към брега. Майката на Лия стоеше с стиснати устни в средата на полянката и не изглеждаше толкова щастлива, колкото бяха те. Двамата приключенци замръзнаха в средата на потока. Всички мълчаха. А къде е скутера? Наруши мълчанието майката. Лия бръкна във водата и повдигна скутера си, от който с чуроликане се изливаше вода като миниатюрен водопад. Разходката приключи, въздъхна майката на Лия и ги извади от водата. Тръгнаха обратно към вкъщи. Бънчи се беше смалил двойно, защото пухкавото му козина се беше сплескала от водата и телцето му изглеждаше много малко. Лия пристъпяше след майка си тихо. От пръстчетата на ръцете й капеха струйки вода. Цоп, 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 цоп. Косата й изпускаше капчици, които тупваха на рамото й. Плёк, плёк. А от бутушите й се чуваше чвак, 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 чвак. Тази водна симфония беше единственият звук, който се чуваше по пътеката към вкъщи. Това бодро шляпане разчупи тишината и строгостта на майка й. Тя се разсмя и каза: а сега всички във ваната. Лия и Бънчи се покатериха и влязаха във ваната. Лия извади краката си от бутушите, които бяха като две легенчета пълни с вода. Майка й прибра мокрите дрехи и понече да изпразни бутушите, когато отвътре се чу цъпуркане. Всички погледнаха вътре, а оттам ги гледаха две отчудени очички. Лия и майка й се разсмяха, а Бънчи тихо изкимтя. Майката на Лия донесе един голям буркан и преля водата от бутуша. В буркана весело отцопна малката рибка от поточето. Лия залепи нослед до буркана и започна да отваря широко уста като риба. Бънчи започна да души отвън и да тупа Лия по кръка, защото и той искаше да разгледа това интересно нещо. Лия го прегърна, сложи буркана между тях и прошепна: имаме си нов приятел. И така, след топлата вана и топлото мляко, преди да заспи, Лия гушна Бънчи и каза: благодаря за приключението, Бучи. А гласът ти потрепера от любовта, която го заля. Бънчи размаха опашка, докато облизваше лицето на Лия с обич. А рибката плясна щастливо в големия буркан. И докато Лия заспиваше, си мислеше, че независимо къде ще ги отведат приключенията им, тя и Бънчи винаги ще бъдат най-добри приятели. Динамичен дует, свързан с любов, смях и много лай. А сега остави тази кратка, сладка история да се разлее в тялото ти като лъч светлина, да потопи в топлина всяко пръстче, да стопли нежно мислите ти и да покани спокойствието в твоя сън. Спи спокойно. Всичко е наред.
Лека нощ!